Уважаеми господин Игнатов, изпълнявал съм длъжността кмет на община град Добрич. Уважаеми колеги, здравейте и добре дошли на днешното, първо за тази година, заседание на консултативен съвет при Общински съвет град Добрич. За много години да си пожелаем една успешна, мирна, ползотворна нова 2026 година за нас, за нашето семейство и за нашия град. Колеги, на нашето внимание са представени 20 точки за списък от 20 точки за дневен ред за предстоящото заседание на Общински съвет, като за така по-голямо разясняване давам думата на изпълняващия длъжността кмет на Община Игнатов. Заповядайте. Благодаря. За много години на всички, които не сме се виждали до момента. За много годината да е успешна за всички и ползотворна. Списъка от докладните да ги почнем по ред. Първата е приемане на план сметка за приходите и разходите по член 66 от Закона за местните данъци за дейност чистота за 2026 година. Втората е одобряване на разходите за командировки на кмета на община град Добрич и председателя на Общинския съвет на град Добрич за периода от 1 октомври 2025 до 31 декември 2025 година. Следващите от 3 до 9 включително са УПОВе. 10 е отчет за изпълнение на годишната програма за управление и разпореждане с имотите общинска собственост за 2025 година. 11 е приемане на годишна програма за управление и разпореждане с имоти общинска собственост за 2026 година. 12 е предоставяне под наем на пасища от общинския поземлен фонд по реда на член 37 от Закона за собствеността и ползването на земеделски земи. 13 е представяне на годишен доклад за дейността на звено вътрешен одит при община град Добрич за 2025 година. 14 е отново представяне за сведение на стратегическия план за периода 26-28 и годишен план за 26 за дейността на звено вътрешен одит при община град Добрич. 15 е даване на съгласие за партньорство, процедура за директно предоставяне на безвъзмездна финансова помощ за програма за повишаване на готовността за предотвратяване и овладяване на бедствия, пожари и извънредни ситуации по програмата за развитие на човешките ресурси за 2022-2027 година с финансова подкрепа на Европейския социален фонд. 16 е назначаване на регистриран независим аудитор за проверка на годишния финансов отчет за 2025 година на ДКЦ-1 Добрич. 17 е същото, но за Жилфонд Инвест ЕООД. 18 е за същата за градски транспорт ЕООД. 19 е отчет за дейността на Общински съвет град Добрич и неговите комисии през 6 месече на 25 година и 20 е приемане на етичен кодекс на общинските съветници в Общински съвет град Добрич за мандат 23-27 година. Като 19 е от мен, те е председател за първата, 20 е господин Радичков, избран решение на Общински съвет за председател на постоянна комисия по етика. Така че последните две, ако мога така да кажа, са наши докладни. Колеги, имате думата. Господин Радичков, заповядайте. Искам да попитам първа точка за това, което на база на бюджет от 25 година. Да, нали така? И другото... Във връзка с изменение на закона решихме, че е по-целесообразно да наредбата, която приехме, да не влезе в сила, да се отложи изпълнението. Да. Това ще бъде същото ниво. Остава план сметката от миналата година. А пан трябва да решението да влезе в сила на
право да нареждате дневния ред. Аз смятам, че 14 доклада не трябва да след това. И място там след топовете. Една препоръка, ако няма никакъв проблем. Това не е окончателен, тук се запознаваме с предстоящите. Най-общо казано, точка от дневния ред. Благодаря за препоръката на господин. Други колеги? Подаване партньорство за проект. Ако която са на 15-та, ами нека това допълнително колегите да го разяснят. Да, колегата Павлов ще да даде възможност. Да, обявена съм. Да. Ще бъде качен. Все пак тя трябва да бъде качен. Да. Казуса, който взехме време да размишляме с кмета за шофьора на Бакарда, попитам текст в комисията по транспорт за разговаряме, че в кратки срок може да бъде входирано в общинския съвет за гласуване. Как вървят там нещата? Евентуално нещо? Колегата Илин Иванов с общинското предприятие отидаха с най-доброто намерение да започнат дейности и, за съжаление, колегите таксиметровичови ги изгониха, защото не им пасваше къде ще им бъдат предоставени. Да, това разбрах, по-скоро става просто намерение за Бакарда. За самите базни места, заедно, доколкото разбирам, ходиха място, точно не са обърнал внимание, обособено като място за инвалиди, те искат точно това място инвалиди да бъде предоставено на тях. Оттам се е получило някакво разногласие и съответно не са допуснали колегите да се свършат работа. Не е точно така в ситуацията, малко различно е. Това на самия паркинг? Самия паркинг има явно изградена нормално схема. Аз съм готов да съдействам, вярвам, че ще постигнем консенсус, но това, което е направено, специално конкретно това място за инвалиди, няма как да им го предоставим, защото доколкото разбирам от колегите, наистина на оптимална локация във връзка с достъп към залата. Едно уточнение, не е точно така да се спира парк място на инвалидите, по-скоро в момента знаете, че се спира точно за спирката. Точно така. Когато са ушли да разширяват от комунал строй, им е била дадена схема, която е одобрена явно от общината на съответно нормално паркинг да има одобрена схема. Те се искали да разчертават в вътрешността на паркинга, защото там заради противопожарна безопасност трябва да е свободен излъза на паркинга. Тоест, таксите да бъдат разположени в самата вътрешност на паркинга, при което съответно хората съвсем така ще бъдат тласкани още по-страни от човекопотока и са били означени, че няма да могат да използват сегашните места, които са използвали. Вие имате предвид тези, които са успоредно на улицата, няколко места, които ограничават тези. В схема там няма такива неща, още един точно така и наистина ограничават достъпа на Последствие те са попитали, има ли възможност инвалидното място да бъде изместено там, където е подходът за инвалиди, защото те да се намират на друго място подходът за инвалиди. Която е за тротуара на задния ход на дом паметника. Кога казвам, че няма как, защото схемата пак така разполага там инвалидното място. Идеята е била да бъде едно място обособено за текста там, а пък инвалидното място се бъде до рамката, която е за инвалиди. Не е било и това прието и накрая помолили просто да бъде оставено така, защото съвсем ще да бъдат ощетени и да бъдат разположени някъде навътре в самия паркинг, което съвсем ги изтласка на страни. Така че просто са помолили да стане както е до момента, докато не бъде пред генералния план и не бъде разкрита стоянката на Бакарди, която пък да предостави малко повече възможност. По-скоро въпросът беше стоянката на Бакарди. На Бакарди ние мисля, че поехме ангажимент, тя може да бъде реализирана, мисля, че и на това не се съгласиха. Тя може да бъде реализирана. Напротив, съгласиха се, даже тук чакат с нетърпение да се случи и затова разговаряхме на последното събрание на заседание на комисията. Питах кога ще може да се случи и казах, че правим на един най-много 2 месеца. Аз това сега питам там нещо действащ, че трябва да през общинските партии, все пак е синя зона, която трябва да бъде трансформирана в парк стоянка, кметова стоянка. И затова питам, виждате се там... За жълтата
жълтата боя, с жълтата боя няма как да се случат нещата. Жълтата боя, съгласно наредбата, се използва в конкретни случаи, които са упоменати в наредбата. Тоест, цветът е бял, а жълтата боя е единствено за ограничаване на бус ленти и тая начупената линия, която забранява спирането и престоя. Само в тия два случая се използва жълта боя за маркировка. Всичко друго е бяло. Включително и червеното, което бяхте ми поставили въпроса, дали има възможност да бъде изпълнена такава червена лента между бяла непрекъсната. Не, няма такава възможност. Включително и съм готов да споря с всеки, че това, което направихте по пътя за Варна е незаконно. Ние ще да го направим съвсем полезно. незаконно, и там е незаконно, и при нас ще бъде незаконно, но ще свърши работа. Ето, веднага ще ви дам пример с околовръстното на Вълчик. Не само, че червена лента, в момента има и колчета срещу магазина на Sweet Plus. Това е републиканска пътна мрежа. Където още държава да го регулацията е републиканска. Както е. Да, Жан Молино. Да, благодаря. Ами това беше само да изключат нещата, дали ще имаме скоро време в докладна записка по този въпрос. Това е, което беше въпрос. Искам да ви обърна внимание предвид обстановката в зоната в Добрич. Улиците на много места са непочистени, необезпечени. Не говоря само за пътните платна, по които се движат автомобили, но и за тротуари и за пешеходната зона. Ще помоля за по-голям контрол, защото аз мисля, че до сега, поне в близките години, не е било толкова занемарено почистването в Добрич. Ами сме почистващата фирма още на следващия ден, след като паднаха температурите, имахме разговори с тях. Улиците, т.е. и предния ден имах разговори. Улиците поеха ангажимент да изведат машините предходния ден, преди да паднат температурите, и по малките часове също. Това мисля, че се случи, но на следващия ден наистина пешеходните зони или по-голямата част, включително в централна градска част, не бяха обработени. Включиха и общинското предприятие около някои училища да помогне там ОДП-то с почистване на леда и опесъчаване. И мисля, че до обед поеха, т.е. поне по центъра, това, което аз успях да проследя, бяха пуснали песъкари и бяха наръсли сол. Днес ми направи впечатление, че пак солта стои, но явно трябва да е концентрация или има проблем, защото не стака бързо леда. Тук е, че трябва да проверим какъв е проблем. Но беше опесъчен. Поне солта се виждаше, но наистина не беше спокойно. Трябва да съм честен, след да се присъединя към госпожа Монева, наистина след първия ден на валеж, след това това, че главните улици са почистени, не означава, че малките не трябва никой да ги чисти и въобще да не се влиза в тях. Разполага се с солни смеси, разполага с малки камиончета, Red Solutions имат малки камиончета, никой, абсолютно никой не минава. Това е абсолютна парзалка навсякъде. И по договор е така, нали? Първо обработват главните, но след това има задължение второстепенните и по-малките. При положение, че виждаме, че има прогноза, която означава продължително време ниски температури, те естествено, че няма да се разтопят. До вечера отново ще бъде. В смисъл, това не трябва да има търпимост. Нека да мине първо тая студена вълна, тогава вече мислим за санкции. Само да добавя в тази връзка. Постоянно да пращаме сигнали, контрола го има от колегите, обръщаме внимание на такива подходи, които са масово използвани от хората, на първо време тях да поддържат и да чистят. Има улица с по-големи напълни. Пример ще дам червената пръст, където преди 2 вечери се наложи една високо проходима кола, 4 можа да вземе един разход улица
въпросния квартал и аз трябва да помоля човека Тук да... говорим за улицата. Някак И улици и пешеходни зони, в случай обърнахме внимание, подхода от Бажа. Надолу те са три лъча, където се използват от пешеходци. Обърнахме внимание, там да се насочат вниманието. То не е само там, ти на службите има и запали. Това, което на мен ме направи впечатление, че и го коментирахме с колегите, трябва да се вземат мерки по тая линия. Те нямат всъщност, поне за що се отнася до пешеходците, нямат обособени, т.е. нямат изготвен график. Поне такива... Това не е нарушение. Кое? Да нямате изготвен график. Не мисля. Как? Имам предвид график, планирани поне най-важните подходи. Споменах улица Христо Ботев е такава, улица Бойчо Огнянов е такава и още една беше, която пак давам като пример от Бали. Основният поток към центъра е по тия улички. И естествено и други такива места в града, поех ангажимент, т.е. говорихме с колегите да представят такива подходи съответно по районите и че да изготвим първо един такъв график, който за напред във времето да върши работа. Аз ще ви сигнализирам в момента улица Полковник Бранков, на която се намира млечна кухня, детска млечна кухня. Тя е абсолютна ледена пързалка. Там не съм сигурна как може някой майка с количка, той с автомобил е невъзможно да се влезе според мен в тази улица, а за пеша да не говорим единствено само с кини мишена. Да. И аз само нещо добавя. По улица Емона в частта между улица Теменуга и улица Старо Освободител, в двата края на улицата има два стопа. Двата стопа от натрупаната ледена покривка, автомобилите ги събарят постоянно. В момента един е в много лошо състояние, не искам да го укрепят и да минат улица Емона. Емона със Старо Освободител, стопа е вече на пъти. Колеги, така или иначе, всеки момент трябва да го представят колегите. Миналата седмица мисля, че говорихме с тях. За тази миналата седмица, който беше да го представят. Тоест, другата седмица да го очакваме. На комисия, на тази. Не, защото те са две фази, да видим на предварителния план, който ще представя, да го гледаме и това нататък. Той ще ни даде да се вземе това. За всички, да. Доктор Томов също. Колеги, един въпрос, който не е конкретно към включно представители на всички комисии, на всички групи. Имаше преди няколко дена, като отивам на работа, там където работя в здравата на стоматологията, виждам така няколко дена подред един човек, който спи точно пред входа на западния ход на клиниката, от към Първа градска, затрупан с някакви дюшеци, там чершафи, одеяла, грозна гледка и поговорихме. Един ден беше там, видях го, сутринта отивам на работа и той там стоеше в студа. Следващия ден го нямаше, вчера също беше там, днес го нямаше и говорих с някои колеги, така поставиха въпроса, какво би могло да се направи в такава ситуация. И аз като председател на здравна комисия на социални дейности и демография се чувствам съпричастен, не може да бъде оставен така този човек. Не знам дали нещо може да се направи, но... Сега не знам за конкретния случай. Имаше подобен случай на пазара, имаше жалби, ако добре си спомням. Само, че там бяха двама. Оказва се, че колегите са се опитали да се действат и по някакъв начин били са настанени в такъв приют. Но на втория ден го напускат, потому че там им хареса. Запуши да се пие. Сега... За съжаление има и такъв.
Аз не съм Само да говорил с поясня, човека, че но... в периода, в който температурите са минусови, обикновено такива хора се прибират в приютите. Естествено, всички знаете, че така, личностен избор на голяма част от тях е да не се задържа там, но затова има центрове за настаняване и успешност. Приютите в Добрич не са един, така че би трябвало да се подаде сигнал на социалните служби и на общината и съответно да се предприемат действия. Това ще говоря с него. Или Ако с... се с него няма какво да Колко говорим. замки приютят в тъмната част на те не деломощието, знаят и не търсят сами. Те може и да не знаят, защото той може да не е от града човека, може да е от областта. Много често от областта ги извозват до града, понеже нямат приюти. Това ежегодно се получава. Нищо не са търсили. Така че аз го казвам от опит, как стоят нещата. То не е редно да е там. Не е редно, но и личен избор. Обществена институция. Да, само локацията, къде казах, точно на западния Стоматология. Западния обикновено избираш с метровата Той и без това хода е запуснат, цялата сграда е запусната, дай Боже, махне решение да има известно финансиране, това очакваме да стане. Но самата картина е грозна, на входа на фирмите общинска е социална. там се съдейства общинска полиция. ще им помогне. Те ще трудят да речем, По-голяма съпричастност. да си измести Това ще им кажа. местообитанието, къде ще отиде, дали ще приеме да отиде в приют или най-малко да го ползва. Поне в минусовите дните с минусови температури. Той даже да не приема, не е възможно така, не е нормално да стои точно на входа някакъв човек за това. Да, те ще пада, аз ви казвам, това направите на пазара, или обществено, дали не бръсне там местообитанието, те се намериха друго. Но категорично хората отказаха да ползват услугите. Това ще ги информирам, ако стане това. Други колеги? Исках да попитам, наблюдавам доста мигащи лампи в града, което, освен че, разбира се, предполага по-кратък живот на самите лампи, е доста неприятно и за минувачите. Знаете, че и за епилептиците това е сериозен проблем, т.е. не е допустимо да стои така дълго. Но пък са добро място за една външна така импровизирана дискотека. Абсолютно, да. Вярно е, да. Това е целта. Наистина, нашата иска да насочим вниманието, може да се различни, но това не променя факта. И е въпросът дали температурите възпрепятстват решението на този проблем или... Не мисля, вижте, сега нормално е да имат дума, предполагам, че изгарят кружкина, дали реагирате на волната да ги смените. Тъй, че има такива локации, има ли сигнал, колегите реагират. Сменят и в случай, да. Мога да кажа, ако има подаден сигнал, Подава ли сигнал? Колеги, по-скоро трябва да даваме едни сигнали като общински съветници, защото това се очаква. на всяко време има някой представител на общината, който да рече конкретната точка и изляза. В някакъв период, за да могат да се съберат някакви... Има си карта на сигналите на сайта на общината, което може и с снимков материал включително. Така правим, да. Аз първо към Маркет Пампорова във връзка с лампите съм установил, че наистина при подаден сигнал, особено с снимка, се реагира много бързо, пък особено когато се позвани на господин Тодоров от Комуналстрой, той буквално на същия или на следващия ден праща група. Благодаря за идеята. Не всеки гражданин може не може да му за всеки гражданин, но ние като общински съветници в това отношение има някаква привилегия. И по принцип те вземат отношение доста бързо в тази насока. Пък другото, което само да допълня за метеорологичната обстановка, да попитам всъщност за мостовите съоръжения, взимат се мерки да се обхождат и да се свалят високи, тъй като примерно агромагазина последните дни има сериозни ледени високи, не само там.
които представляват опасност както за пътници, така и за пешеходци. И това са гласували по някакъв начин с комунал строй или с West Solution, за да... Има вменено като задължение. Има вменено, да. Въпросът е да се следи да се изпълнява, но пак ние да подаваме сигнали, защото се забелязва, че... То няма лошо да се подават сигнали, не? Няма как всичко да се бележат. Навсякъде да забелязват всичко. Именно. Това са варианти. По всяка година Те знаят къде сте? Всяка година този въпрос е на едно и също място. Всяка година го повдига на този въпрос. Не вярвам такова текучество на 6 месеца се сменя персонала. Да, и времето на заледяване не е много дълго. Този месец целия го дава до края така. Искам да кажа, че като почне трябва да се проследява. Ами да, през голяма графика. Температури предполагам за така разконцентрация на точно зимните условия, защото в крайна сметка знае, че последните няколко зими бяха така доста точни. По-скоро нямаше отрицателни температури, те бяха много рядко явление в така съчетание с някакви с лето. Кажа нещо. По отношение на такситата, понеже пак ми дойде на ум темата, повдигната от колегата Жени. Значи там действително има два въпроса, които трябва да решим. Един е във връзка с маркировката, която е на паркинга. И наистина колегата е прав, че те си имали претенция в отношение на местата, точно зад спирката, които вие казвате, че не са възможни. А възможно ли са да бъдат предоставени места от двете страни на паркинга в началото на паркинга, защото това също е възможно. Мисля, че е било предложен такъв вариант. Сега, аз поемам ангажимент, ако трябва заедно с колегите да отидем, да седмиците на някакъв консенсус. Къде ще бъдат тези стояни. Защото явно е, че едните са гледат от собствената си гледна точка, другите пък го приемат. Там въпросите са три. Кога ще спрат да спират на тротуара пред икономиката? Те между другото започнаха поне по-страни да качат едната гума, за да може да правят. Проблеми да бъдат фризовани, това е част от кошара. По подробен устройствен план, тъй че там няма как да ограничи с оградата на училище. Просто няма как да се обособи уширения, за да могат да паркират. Да, така и иначе, пак казвам едното маркировката на самия паркинг, по отношение на Бакарди, спомням, че наистина те стигнаха консенсус за стоянка там. Но това също трябва да мине преди с решение на Общински съвет, както каза и колегата Жени. Тоест, ние трябва с решение на Общински съвет да вземем решение, че променяме местата, където могат... Плюс на музея едно. Точно така. Което означава, че най-рано след месец можем да очакваме решение и оттам нататък. Да, излиза. Ако не успеем с тази не стане сега да нека да остане за следващата сесия, защото има сега наредба, която е специално там, пак казвам за метровите местостоянки. Вече там дали имаш да, добре, значи следващия месец конкретно те може да не станат според ситуация. Колеги, нещо друго по дневния ред и относно предстоящи комисии, предстоящи заседания. Ако няма, благодаря ви за отделеното време. Спокойна вечер на всички и успешна седмица.